започването. Добре. Обявявам Лайф Академия. Вярвай и можеш. Можеш да постигнеш всичко. Абсолютно всичко. От най-голямото нещо до най-малко. Дори това, което никога не си предполагал, че можеш да го постигнеш. И то са кратки срокове. Точно в тази Лайф Академия ще се учим на това. Как да прилагаме закона на Вселената. Но за да прилагаме закона на Вселената в живота си и да бъдем по-прагматични и променяйки себе си, да променяме и нашата страна, да променяме нашия континент, да променяме нашата планета, да променяме нашата Вселена, да променяме нашето пространство. Защото всичко това, което е видимо или невидимо, е в пространството. Пространството е нашата майка. Това е утробата, в която ние съществуваме благодарение на нейната милост. Колко от вас прилагали закона на Вселената, закона за привличането, Law of Attraction, който е много модерен на Запад. В Щатите, дори до президента, всички го прилагат. Law of Attraction. Тук в България, значи аз последните няколко години, 7 години, бях в чужбина, учих се от другите учители, но тръгнах от нашия учител. Денса Доно. Той ми се яви на сън, всъщност баба ми, за да ми каже, че крайно време е памука, белият чист памук да го сложа в една картонена хубава кутия и в този памук да сложа един кренвирш, материал на тялото и си взема мястото. Тогава изтълкувах съня много буквално. По буквата. Купих кутията, турих от най-хубавия естествен памук, турих и кренвирш и го дадох на най-голямата си приятелка. Казах, сънувам го втори път и сън в сън баба ми се явява и ми се кара, че не съм го направила, аз не знам какво да правя. И ето ти кутията да не ми се явява повече. Шпито платено. И всички така правят. Сигурно. Не знам. Или всеки съди по себе си и за всички. И всички съдят пък за него по себе си пак. Сега, значи, никой не вдигна ръка за закона на Вселената, закона на привличането. Добре. Това е Вселената. Това е химна на Вселената, на майката Вселена. И затова пуснах да се настроим на тази вълна, на творческа вълна, да творим собствения си живот. Какво е закона на Вселената? Закона на Вселената е, казва следното. Това, което храниш, то расте. То се мултиплицира, то се умножава. Така. Кое храним обаче? Това, върху което сме се фокусирали. Това, върху което сме си сложили нашето внимание. Вниманието за него много ще говорим и по-нататък. Да видим медиите как ни отклоняват вниманието от основната задача и цел, за да храним нещо друго със собствената си енергия. Но ще работим върху нашите тела. После ще говорим и за... Значи, това е закона на Вселената. Какво е Вселената обаче? Един огромен ресторант, където има изобилие и богатство. Както тук има всичко. Има изобилие. Значи влизаме в този ресторант огромен
Има меню. И в това меню има, представете си, плуват около вас къде нос, крак, ръка, тела, коси, очи, къщи, абсолютно всичко, което е материално. И ние си избираме тяло, или нашата душа си избира тяло първо, за да дойдем тук на земята. И започваме сега да съставяме от тези частици, ние да си приготвяме тяло. Така, после се вселяваме в това тяло. Така, после продължаваме по същия начин. Това тяло трябва да има къща, трябва да има дрехи, трябва да има какво още, каквото ни трябва. Не знам, кола, или самолет, или кой каквото се сети. Ракета. И в един момент искаме да се нахраним. Ще започнем от най-елементарното и си поръчваме яйца. И сме казали, до еди кога са, до 3 дена, до 2 дена, до 3 часа, до 15 минути, до 1 час. Значи за Вселената няма разлика между дали ще поискаш 15 милиона или 1 стотинка. Ако работи Вселената, ще работи за теб. Зависи как си задал заданието. Това е основно. Значи поръчали сме си яйца, обаче и до кога? И нищо повече не сме конкретизирали. Идва сервитьора щастлив, носи яйцата. Обаче ние го гледаме злобно. И започваме да му крещим. Исках яйца на очи, а ти ми носиш варени. Значи и в живота сме така. Не се конкретизираме точно ясно какво искаме. Не специфизираме. Нали, трябва да е специфично това, което искаме. И датата. Някой, ако се впусне в детайлите, той изпуска пък датата. Нали, преди семинара си говорихме, оказва се, че сме поръчали всичко до детайл, до последното нещо. Даже косъмчетата тук, ако има кичове, тях сме включили в поръчката. Обаче не сме дали дата. И Вселена, аз питам, окей, в кой живот? В този ли ще дойде каквото търсим, или когото търсим, или каквото искаме, или в следващия? Това вече сме поръчали, той меню. Така. Значи трябва да сме наясни, Вселената на какъв език говори, ние на какъв език говорим, така че това, което искаме и това, от което имаме нужда, действително да идва в момента, в който имаме нужда. Значи, фокус. Фокусът се измества единствено от страхът или от липса на концентрация, но страхът е основният. И с това ще се занимаем в следващия семинар. Страхът. Специално ще отделяме внимание на тези всичките отделни теми, които в брошурката съм ги написала. Вселената има две положения. Има положение на жертва и положение на победител.
Така, кога сме в положение на жертва? Кога? Ама в кои моменти се чувствате жертва? Давайте предположения. В кои моменти? Когато не можем да променим обстоятелствата. Много искам да направя нещо, обаче пустите му пари ме поставят някъде тук. Друго, това управлява живота ни. Друго кое е? Абе, много искам да изкача тази планина, обаче пустото здраве не ми позволява. Кръка ме боли, не знам какво ме боли, или се нещо има там. Че и семейство. Жената, децата, всичко. Семейство. Колеги. И всичко, което имаме оправданията. Всичко, което нашите оправдания. Значи, много искам да направя нещо, но какво показва това? Много искам да направя нещо, но все нещо ми пречи да го направя. Тоест, нашите пречки са нашите оправдания за нашето бездействие, или по-точно бездействието идва заради липсата на вътрешна сила. Ще видим дали тук ще го вземем как да влезем вътре и да вземем тази сила и да не я пускаме в ръцете си. Значи, когато обстоятелствата контролират нашия живот, нашия избор, нашата професия, ако щете, на избор, всичко в момента, в което положение сме, да изглеждаме така, както не сме искали. Това показва липсата на сила. Обявителя, даже няма да го пиша, е човека, който има вътрешната сила да използва закона на Вселената или съгласно закона на Вселената да придобива нещата, които му трябва. Това е интелигентният начин да се живее. Да живеем интелигентно. Значи Бог или Творец, или както и да го наречем. Този, който ни е пратил тук, който ни е създал с някаква цел и ще ни съхрани, докато си изпълним целта. Значи, който и да иска да ви убие, да ви затрие или там каквото и да ви направи, докато вие не си изпълните целта, вие ще бъдете защитени. Така. Но той ще го направим да работи. Защото сега не знам дали ви работи. А мен ми работи. Така, двете положения. Значи, скока от тук до тук, едно вдишване, въздуха идва тук под пъпа и вздишваме. И веднага сме скочили в тая страна. Само толкова. Но тайната ще си я запасим после. За десерт. Сега.
Значи, стигнахме до да си поръчваме в Вселената, нали? Така, вече сме в ресторанта на Вселената, всеки си има някакво желание, което така или че до сега не му се е случило и Белкин тук се случи до 3 часа, до 3 дена, до 3 седмици или до 3 месеца, до 3 години и в никакъв случай повече. При мен след 30 години станаха много неща. Това е трудно. Не знае как действа Вселената и нейния закон. Но преди това значи имаме един момент единство, единение и сътрудничество. Значи ако си представим, че нашето тяло, това е България, аз съм България. Главата ми е в Свищов или в Видин или в София, ръцете са ми на изток и на запад, краката са ми надолу и покривам, колата ми покрива цяла България. Всички клетки, това е моята страна. Ако се разширя още, ще покрия континента. Ако се разширя още, планетата. И още покривам цялата Вселена. Тоест, нашия Създател какво казва? Не съм нито вътре, нито вън. Аз съм граница, линия. Алфата и омега. На линия. Нищо повече. Ето там. Е тази линия. Ние къде сме обаче? Можете ли да предположите? Ние къде сме? Вътре ли сме или отвън? Давайте, предполагайте. Смело. Значи, ако предположим, че този кръг е пространството, и ние сме вътре. Тоест, ако ние сме пространството, всичко е вътре в нас. Кой може да контролира тялото си? Можете, предполагам, да кажете, тялото да сяда, да става, да сляга, да ходи. Да мислим, нали? Можем да се използваме, можем всичко. Предположим, че всяка една звезда, всяка една планета е някакъв орган вътре. Тоест, винаги ще изхожда на себе си. Ако се окажете в магазин и се чудите между две рокли или в магазин за коли и се чудите между две коли, какво ще изберете? Коя кола, коя рокля? Кой? Кой дава гаранция, че интуицията е посочила това нещо? Ако човек познава интуицията си и вникне в това, няма начин. Интуицията е степен на познание. Тя не е случайност, тя не е случайно чувство. Окей. Ясновидец съм от 4 годишни. Не знам как да живея по друг начин, освен да знам какво ще се случи и да чакам да се случи. И живота ми е много вълнуващ. И съм доволна, че го имам. Но дойдох до един момент, в който зададох следния въпрос.
Значи израснах като много специално дете. Имах баща горе, който твори светлината. Бях ходила там в неговото измерение. Имах учител, който е там и той. Първо отивах при бащата, после при учителя. Те са изолирани с един тъмен пръстен. И светлиния светлиния влак ме връщаш обратно. Казах враг. В тия години, повярвайте ми, сигурно ми е бил враг, но ми помагаш. Помагаше ми, защото знаех, че този баща горе ще ме съхрани от този долу, който пробива до смърт, майка ми, брат ми, сестра ми и така нататък. Изучих всичките тия неща, защото не виждах логика, нещата, които ми се случваха, да има по някакъв начин да съм ги предизвикала. Хора, които никога не са ме виждали и се страхуваха от мен по един или друг начин. Така навлязох в регресиите, да видя откъде я чипа, така разбрах за преражданията. Иначе в детството си го изкарах между световете. Така. Но в един момент зададох въпроса: добре, аз съм глагол, който се случва в момента. Тоест, в мене са заложени всичките програми. Значи създател създаде по своя образ и подобие човека. Тоест, каквото може баща ми, това мога и аз. Окей. До тук добре. Обаче аз знам, че нищо не мога. Добре. Обаче имам видения, имам виждания, които се случват. И в един момент задавам въпроса: по закона на Вселената, аз ли ги случвам тези неща? Какво виждам? Моето творение или така ми е преднаписано да вървя по този път? Защото е писано, всичко е преднаписано. Изпитвайте писанието, т.е. прилагайте всичко, което е написано. Прилагайте го в живота и го направете начин на ваш живот. Начин на живот. Обаче този въпрос ми се загнезди в главата. Какво виждам? Това, което съдбата ми е написала? Или аз съм слязла по някаква програма и изпълнявам точно? Или аз го сътворявам сега? Оказва се, че съм вървяла по стъпките, както Щайнер описва просветлението, пробуждането, подготовката първо да започне. Така, без да съм учела. Но съм ги следвала стъпките от до. Значи, какво е живота? Една вода. Живот е от създаване на душата до връщането по Йордане. Можем да направим и кръг. Това са пребиваването на отделните планети. Така. Значи, при всяко пребиваване в материалния свят, ние си създаваме някаква база, дейта база. База, която е съвкупност от вярвания и убеждения.
и в Ho'oponopono казват така, един казва метод на лечение. Те казват, човекът е съвкупност от вярване и убеждение и съдбата му е преповтаряне на тези вярвания и убеждения. Всички сме еднакви, единствено се различаваме по вярванията си и убежденията си. Не по религия, персонално по вярването и убеждението. И те определят нашия начин на живот. Ако мислиш, че нещо не можеш да направиш по закона на Вселената, ще продължаваш да не можеш да го правиш, докато не смениш това вярване с мога да го направя. Значи, използвайки точните въпроси, можем да провокираме подсъзнанието, което е именно, то е базата ни данни. Вярванията и убежденията. Да навлезем вътре и да ги променим. Значи, подсъзнанието, тази база данни се намира във втора чакра. Там процесите вървят много бавно. Там можем да видим целия си живот от тук до край. Значи, да. Права или това е видимата връзка. Невидимата прави отзад един завой и става. Но това е друга тема. Не се отклоняваме. Тук сме на темата само закона на Вселената, закона на привличането и да получим това, което искаме тук и сега. Не го искам утре. Имахме един разговор с една моя приятелка и казвам, добре, какво искаш? Дай да го направим, да го сътворим, да го получиш и стига вече да се оплаква. Тя казва, но аз знам, аз ще го получа утре. Викам, добре, а ти къде си? Казваме, аз съм днес. Да, но утре, като дойде утре, той ще е днес, а твоето желание пак ще е утре. И кога мислиш, че ти и твоето желание ще бъдете в днес? Значи така, някои хора сигурно продължават години наред да тичат след желанието. И то е винаги утре и те са винаги в днес. И оттам идват и обезверяването, и депресиите, и така нататък. И безпаричието, и всичко това. Просто поради една много нищожна част от знанието. Значи, закона на Вселената работи тук и сега. И ако нещо ще прилагаме, и ние сме тук и сега. Тоест, победителът действа от позиция на тялото, в което е. Трябва да знаете, че имаме много таймлайн. Много линии на живот. По едно и също време. Тук и сега. И когато си инструктираме нашето ESP, т.е. творческата част от нашия ум, той ще работи автоматично и ще го направим тази вечер. Затова тази вечер е много специална. И тук нататък няма да имате грижи, поне с закона на Вселената. Ще се появят други грижи. И пак ще се видим, и пак ще говорим. Но значи, говорих за подсъзнанието, че там енергиите текат много бавно и ние можем да видим целия си живот, картинка по картинка. И която картинка не ни харесва, просто я изтриваме, махаме я и слагаме тази, която ни харесва. Тоест така ще имаме нещата в собствения си живот, които харесваме.
И те ще привличат, това харесване ще привлича още неща, които харесваме. Сега след малко ще говорим за начина, по който си задаваме желания. Но да говоря, че аз съм България и България съм аз. Двете сме едно и също нещо. Имам си президент, имам си Народно събрание, изпълнителна власт, имам си съдебна власт, имам си войници, милиция, полиция, които са като имунната система, всичко си имам и ги контролирам и ги управлявам и ме слушат и думата ми е закон. Така. Защото използвам закона на Вселената. То звучи като реклама, но що пък не. Така, какво и липсва на нашата България и какво му липсва на човека, който се оплаква от живота? Как мислите? Какво липсва? Нашата мила родина. Обиколих целия свят, търсех учители, срещнах ги от 5 континента. Всичките мои учители се появяваха, когато бях на дъното на живота. Бях пред самоубийство няколко пъти. И в момента, в който осъзнавах, че самоубийството няма да ми помогне, защото живота продължава и след това. И се отказвах. Казах, така няма да стане умирачката, по друг начин ще умираме. Като победители. Тоест, ще си програмираме кое как искаме да се случи. Но по интелигентния начин. Докато, значи, обикалях света, срещнах учителите, къде на сън го обикалях, къде наяво го обикалях, няма значение. Важното е, че един от учителите ми казва, срещата ти е в България. България ти е срещата. И тя е тук. Тук и сега. И ме върнаха. На другия ден си купих билет. И се върнах в България. Чаках 3 години за тази среща. И съм щастлива, че тя се състоя. Тече. Да. Значи, България. Трябва да я оправим тази България. Значи, ако аз съм България и ти си България, и България е ти, и ти също, и всичките, всеки един човек, персонално. Значи, личната отговорност е, ако всеки си оправи тялото и цялата организация, държавата вътре в тялото, което се намира. И България ще се оправи. Какво обаче липсва, че да се оправи? Цел. Липсва цел. На България. Значи, представете си, че какво е живота? Живота е един океан. И ние сме кораб, плуващ в този океан. Значи България като държава е едно нещо, единно, и ние сме клетките вътре там. Кой е черният дроб, кой е сърцето, кой е там бял дроб и
така нататък. Тя всеки взема някаква позиция. И този кораб се движи в пространството. Някой може ли да каже каква е целта на България? Значи този кораб се движи в пространството без цел и посока. И ако погледнем ситуацията, как се движи кораба? Ту се насочи към един остров. Тамън пристигнал там, види, че този остров нещо не се случва. Ще гръмне, тръгва към другия остров, към третия остров. Това значи, че това тяло, тази единица няма цел. Значи целта, дали е на държава, дали е на континент, дали е на планета, дали е на един човек. Имаме макрокосмос, имаме и микрокосмос и ние сме проекция. Каквото горе, това и долу, каквото вътре, това и вътре. Така, целта мотивира човека да действа. Значи, между нас, заповядайте, кой? Значи, целта е мотивиращия фактор. Успява този, който е мотивиран да постигне целта. Целта е нещото, което те зарежда с енергия. Това е нещото, което дори не се замисляш, трябва ли, не трябва ли, имаш ли пари, нямаш ли пари, имаш ли време, нямаш ли време. Когато целта се покрива с твоята основна цел на твоето създаване, това, за което си създаден, просто всичко се случва за броени часове дори. Тя дойде от София до тук, за да снима, защото и създадох цел, която съвпада с нейната мечта. Да прави точно това. И без да се замисли. Пропътува целият път да дойде да снима, защото я виждах, че снима тук. И аз я виждах, че снима, но аз ли го създадох това, тя да дойде тук да снима? Защото това казват. Закона на Вселената, всичко се създава по този начин. Значи върху което си фокусиран, то расте. Тоест, ако си фокусиран върху болести, ти мултиплицираш болести. Защото вниманието ти е там, енергията ти е там. Ако се фокусираш върху здраве, ти създаваш повече здраве и повече здраве умножаваш. Дори да не се детализираш какво точно създаваш. Ако се фокусираш върху пари, ти създаваш пари. Така. Значи. И все пак нещо ни туца. Нали, закона на Вселената е толкова щедър, че можем да живеем в изобилие. И това, което формулите за парите на Соломон, например, моята цел е изобилие, моят път успех, моята воля е Божията воля. Кратко, точно, ясно. Привличам парите, умножавам щастието, утвърждавам щастието, умножавам любовта. Так, точно, конкретно, ясно. Нищо не се иска повече от нас. И се фокусираме в това нещо. Но ни липсва едно нещо, което абетамън се фокусираме върху това и ни е толкова хубаво, нали, да привличаме парите, представете си, тези канали. Значи, ние сме изворът.
Ние създаваме, ние творим. Хората са каналите, по които това нещо се материализира, т.е. идва в твоя живот. Значи, и тъкмо сме оправили нещата, и в един момент нещо се каже. Имаме миграция. Започват новините да... Какво прави? Изтървени. Почват да те разсейват. Става това, там пожар, там не знам си какво е, там еди какво си. И в един момент таман си се оправил с този закон на Вселената и си започнал да твориш като Бог. Ти не можеш да се фокусираш. Значи, мудрата, която ще вземем днес, ще работим, вече ще правим нещата, теорията горе-долу оправихме. Значи, трябва ни една цел. Какво ни трябва? Трябва ни една цел. Какво искаме? И тая цел да съвпада с нашата цел на създаване. Тоест, за какво сме родени. За какво си ме мамо родила тук и сега. Значи, това нещо ще го разберем точно след 5 минути в една медитация. Всеки ще направим една прогресия. Да видим кой колко години живот си е отредил и за какво си го мамо родила или за какво сме тук. Значи, аз лично избрах да видя живота като игра, както Лорд Кришна е направил. Тоест, ние сме актьорите. Идваме тук да преживеем нашата най-добра версия. На една снимка във Фейсбук бях, споделих я там, някой беше поснал учителя и ученика до него и казва: учителю, всичките ругаят там, плюят, а ти им се усмихваш. Учителя казва: кой каквото има вътре, това показва навън. Значи, като оправим въпроса с целта на нашия живот и фокуса, да можем да останем, да бъдем фокусирани, ако ще е около нас да гърмят. Там в Псалм 91 мисля, че беше... Или много ще падат около 5 минути, ще останеш. Така ли беше? Нещо такова. Значи, каквото и да се случва около теб, ти имаш цел в живота. И ти е дадена енергия на кредит да я постигнеш тази цел. Ние сме в много специално време тук на Земя. И колкото по-бързо се осъзнаем и станем по-практични и действайки от позицията на своята сила вътре в нас, със съзнанието, че ние сме една държава, един континент, и вътре това тяло е и държавата, и континента, и Вселената, и планетата, и пространството. Толкова по-лесно ще ни бъде живота. Всичко се сменя точно за... мен стана за една нощ. Това се надявам по-бързо. Значи, целта и фокуса. Или концентрацията. Това е фокус. Концентрацията.
Вижте колко бързо се оправя фокуса. Ето я мудрата. Какими му? Слага се пред третото око. Значи сега ще помоля камерата и фотото да спрат. И ако искате, можете да седнете и да започнете и вие да практикувате.